Здравейте, фенове на онлайн магазин Wondershop. Днес съм подготвил за вас да ви покажа един от нашите артикули, предлагани в Facebook страницата на Wondershop, а именно автоматична помпа за балони с два режима. Така ще ви покажа кутията как изглежда отвън. Както се досещате, помпата може да надуе балони, всякакъв вид гумени, играчки, плажни, топки и тем подобни с лекота. Има супер мощен двигател. Ето както тук ще ви покажа. Става въпрос за 600 вата. Да видим какво има вътре. Преди това инструкция за употреба. Английски, за съжаление, но както се досещате, това не е нещо сложно да се разбере как се работи. Така, ето я и помпата. Само да ви кажа няколко думи за пластмасата. Всъщност нали всичко е китайско, обаче тук пластмасата е супер дебела и плътна, което доста ме впечатли като я видя. Мислех, че е от слабите пластмаси, но тук пластмасата е доста дебела и здрава. Какво представлява самата помпа? Има бутон за включване и изключване, всъщност който играе ролята с него се сменят двата режима на работа. В момента на 0 работи режима, който управлява само чрез муштука включването на надуването. Активният муштук всъщност за натискане е десния, синия, другия просто е статично поставен. Тук отгоре имаме допълнителни муштуци за по-фини, като плажни топки, да речем, които имат по-малък отвор за надуване. Ето тук ще ви покажа на етикета. 600 вата е помпата, доста мощна. За съжаление шумна, но както се досещате, тук ще надуваме балони, няма да толкова да спазваме някаква тишина. Също хубавото е, когато е прибрана помпата, има отделение за съхранение на кабела, за да не ви се умотава насам натам. Ще направим един тест, да ви покажа как за 0 време, просто буквално за 0 време надува балоните. Подготвил съм си 2 балона за проба. Така, помпата, както се досеща, може да бъде включена постоянно, ако да речем в някой магазин, в който има нужда постоянно от надуване на балони, може да седи постоянно включена, няма никакъв проблем. Двата режима, които ви обясних, са при режим 0, само единствено когато натиснете надолу муштука, тогава активирате помпата за надува. Следващия режим е когато включите на едно отгоре. Тя постоянно е включена. Така, сега ще ви покажа и с балоните как се надуват. Ето така. Просто трябва да ги придържате и да натиснете десния муштук. Ето балоните. Надути, готови за няма и 2 секунди просто. Ужасно мощна и ефективна помпа. Къде може да поръчате? От нашата Facebook страница Wondershop. Може да заявите директно на телефона ни 0887 435 580, както в Viber, Telegram, WhatsApp, всички възможни групи, които са в мобилните устройства.